Здравейте на всички! Аз се върнах след малка почивка. Имаше клипове. Да. Двете ще играем малко... така, Hunger Games. Забравих. Нищо. Добре. Ако се чуете текчат пака или това, че имам нови скинове, Unos momentos. Това е приложението, което се казва NCP Master, с което добре, импорт, мапове, скинове, модове, няма за 12-ката, текчър пакове, сидове. И да, аз съм си избрал този текчър. Доста хора могат да го знаят, той е известен. И сега ще влеза в някакъв такъв и ще се върнем тогава. Да, и сървър, който играе Flare Hub, Hunger Games, виждате му IP-то, play.flarehub.com, порта си го оставете. И ще се върна като влеза в някаква игра. Мапа се казва Alaskine. Добре. И се върна като почнем. Ако чувате нещо как той беше миялният, верно. Масасин. О, маце. Ако не съм се чувал, много съжалявам, вече ще се чувам като маймуна. Той си показа газа. Айде, аз ще си го показвам малко. Ще се показвам газа, колкото си искам. Гъс. Ое, гъс, дай още гъс. Уху! Айде, бе, ще показвам, ще гъс. Те си дадат така вече от... Някой мръдна! Мют! Айде! Вече ще пишете вие! Така, дами и господа, почваме! Хайде! Събрали сме се бая бачки. What? Музиката е чиста! Добре, почваме! Аз не взех много неща, но въпреки всичко почваме. 15 секунди, докато това свърши. Гледа изглежда много странно, 100 текчер пак. Някой зад мене? Не. Май. И това в това Flare Hub толкова честове няма нищо в тях. Айде, свърши. Тръпането почва. Няма да рискувам. Добре. Честно. Аз заради текчър пак ли не мога да ги видя или... Някой вече ги е обрал. И доста често е така нещо много дрено. Само. Това не било само. Следващия мап е Moonlight Lake. Как я знае, че този мап, бе? Това е ужасно! Ужасно! Шайс. Джамп. О, 30 секунди! Аз тук влязах първи, как от двете страни има хора? Остай. Водата се мърда. Почваме! Are you serious? Аз като някакъв негър направо скочих и тук обирам всичко. Да. Ще ги гаделичкам! До смърт! Без базик! Искате ли да ви гаделичкам до смърт? Знам как се прави. Аз съм учил такива неща. Без базик, бе! Аз съм го правил. Хайде! Пак ми
ме бива? Пак нещо е треп. Are you serious? Ето тук направо няма откъде да се измъкна, бе. Ще бия с перо, ако някой дойде. То 100% някой е взел ме. Serious. Има хора до мене. След нещо ще ме удари. Добре. Водата тече ли през това, бе? Някой ми каже да... Някой ми каже сървър, където няма такива бъгове и живота ти се презарежда на 12-ката.